Грешка и шанса, който се открива пред Даниел Генов. Наказателното поле Генов. Удар с десния крак на Даниел Генов. С факта, че тук може да се справи по-добре, но в крайна сметка по-големия проблем дойде Буров. Комбинация с Андриан Краев. Добре се получават сякаш взаимовръзките между Андриан Краев и останалите му съотборници. И страхотно спасност за Костов. Още веднъж прекрасното подаване на Краев към десния фланг и Ивайло Найденов. Там груба грешка. Ивайло Михайлов помага. Минути на двубоя от Стаматов в предни позиции. То носи опасност. Робърта може ли да стреля? Имаше намеса и на... Да ме извините. Резултатът от това включване на Матео Стаматов бе още една опена връчана и конкретно Даниел Генов. След това Славчев връща топката в наказателното поле. Стиван Петков с зрелищно отиграване. Успява да... Много тънка ситуация. Сандия е... Робърта Паулини в наказателното поле. Много бързо отново получи два в клуба в удар в долния десен ъгъл на вратата, пазен от Костов, и още едно спасяване. До известна степен рутинно от Костов. Твърде меко бе подия. Миланов може да потърси и удар от дистанция. Миланов спасяване на Михайлов. Отлично концентрация. Много лесно бе преодолян Паулино в тази ситуация и тук късмет за сините, че отбития по не най-добрия начин от Михайлов. Лично подаване за Домовчийски. Това изглежда обещаващо за връчание. Удар с левия крак на Домовчийски. Греда. Най-вече с синята фланелка. Защо не бе пресрещнат от Томада Скейли от Симеон Славчев тук? Това остава загадка. Николай Михайлов гледаше с надежда към сглобката. Късмет тук за сините след това добро взаимодействие между